Значи познавате господин Иконов, бейс гитара! Тази вечер ще изсвирим нашия първи дългосвирещ албум. И аз съм много щастлив, че съм тук тази вечер пред вас, за да го представя. Да знам, има свят, да който живе си. Да знам, има
Как сте, Монтана? Ей! Дойде времето и за това. Ще продължим с нашия албум. Надежда! Вие сте прекрасна публика. Няма да забравя миналата година. По същото време загребахме Джони Търнър. Пак тук пред вас. За мен беше невероятно
невероятно изживяване да се докосна до този гений на Джони Търнър. Вокалист на Rainbow, Еди Пърпъл, Джони Търнър! Аз съм да се докосна до твоите чаши са, така ли кажа по-забърво, но твоите чаши са вуйчо. Иво и Конолов без гитар, ма френд! Сега ще ви спомним една песен, която беше много време на първо място в Z-Rock Top 40, Каменица Top 40. Песен, която аз лично се надявам, че с тази песен съм накарал много хора да, така, да преосмислят живота си, да го вкарят в свои релси, ако мога така да кажа. Поп Андрей, няма да говорим за попови тук. Изобщо не става въпрос за попови, за църкви. Става въпрос за това, което човек вярва лично в себе си, това, което човек мисли, че може да направи, за да постигне крайната цел. Така че сега ще ви свирим едно много здраво парче, наистина за мен лично това е най-яката песен в нашия албум. Специално за вас, Монтана! Вечен живот! От наш вечен живот. Монтана! Не ми чума, Монтана! We'll be right back.
Сега ще продължим с една песен, която... Една песен, която стоя 12 седмици на първо място в Z-Rock. Камени са топ 40. Едноименната песен се нарича Пътя към прозрението и за нашо. Yes. За наша огромна радост бе 12 седмици на първо място. Това е голяма чест за нас, Монтана. И накрая се отказахме. Не да се отказваш. Надяваме се, че всеки ще си намери истинския път. Тук, например, господин Икономов. Мисля да ви го представя. Примерите са само с мен. Топ както си някоя. А вие знаете ли откъде е той, господин Икономов? Откъде? Благодаря ви. Отека прозрението. Малко успеем. Здрави, Монтана! Отека прозрението. Yeah.
Pozdrawiam Montana. Ей, сега една изненада от нас тази вечер, мисля, че беше за втори път. Господин Икономов ще изпее една песен. Още малко се върне. Да. Я да ви кажа, че тази песен е за неговия живот. Е, мерси. Мерси! Значи искам да кажа, че тази песен е специално написана за моя най-големия ми брат и приятел Бозо от Царството Небесно. Обаче в последствие се открива още един човек, дечката. Обичам ви! Обичаме се! Айде! Лада! Не познавам се. Let's go.
Благодарим. И сега една последна песен от нас. Една песен, която господин Икономов е записал пред далечната 80 и някоя година. Дори аз съм бил малък дори тогава. Една песен, тогава той е бил бас-китарист на група Импулс. И затова ние записахме песента Гладиатор. Специално паси за тебе. Ради любили. Обичаме тебе. А, Чочки, и ти я помниш, да? Последна песен от нас. Айде! Очаквайте група Кикимора след нас. Николу Коцек! Oh,
Благодаря ви!